Аз едва ми излезнах от тук с камиона, то пич ме дръпна с тази машина. Иначе нямаше излизане. И сега ще изчисти. Гледай колко снег. След малко лада ще влиза тук. Ама то пич ще изчисти. Ще изчисти и лед отдолу. Под снега лед, ебати. Ама пак ще е малко по-цивилизован.